Някога чудили ли сте се защо някои инсталации на слънчеви панели работят изключително добре, докато други се провалят в рамките на няколко месеца? Може ли да е качеството на панелите, местоположението или отговорът може да се крие в самия процес на инсталиране? Всъщност процесът на инсталиране на слънчеви панели е мястото, където много собственици на жилища често се спъват, правейки скъпи грешки, които лесно могат да бъдат избегнати. Първо, нека влезем в обувките на собственик на жилище, който тръгва по пътя на инсталирането на слънчеви панели. Започва с избора на правилните соларни панели. Една често срещана грешка тук е изборът на панели въз основа единствено на цената, а не на ефективността или дълготрайността. Не забравяйте, че най-скъпият панел не е непременно най-добрият, а най-ефтиният може да струва повече в дългосрочен план. След като панелите са избрани, следващата стъпка е оценката на обекта. Много собственици подценяват важността на тази стъпка. Често срещана грешка е неспазването на ориентацията и наклона на покрива. В северното полукълбо слънчевите панели трябва да са обърнати на юг за максимално излагане на слънце. Наклонът на панелите също трябва да съответства на географската ширина на местоположението, за да се оптимизира излагането на слънце през цялата година. След това идва процесът на инсталиране. Тук една от най-честите грешки е неправилното окабеляване и свързване на инсталацията. Използването на грешен тип кабели или конектори може да доведе до загуба на енергия и дори опасност от пожар. От съществено значение е да използвате кабели, устойчиви на атмосферни влияния и ултравиолетови лъчи, които могат да издържат на външни условия. Друг често срещан пропуск по време на монтажа е неотчитането на теглото на соларните панели на покрива. Това може да доведе до структурни проблеми, ако покривът не е достатъчно здрав, за да издържа панелите. Професионалната консултация е от решаващо значение за оценка на всички параметри и предлагане на оптимално решение за вашата фотоволтаична система. Като разчитате на опита и знанията на професионалисти като XPIOD, можете да си гарантирате, че вашата система е правилно размерена, осигурявайки оптимална производителност и минимални допълнителни разходи.